Здравейте всички, аз съм Ninja Striker. Сега ще ви покажа материалите от, както виждате, 0.11.0 Boil 14. Нека да започваме. Първо, че има риби. Второ, има две нови яйца. Това не знам защо. Ето, заповяда. Ето, магма слайм блок и пещерния паяк. Друго, всички оръжия плюс снежна топка. И оръжията Diamond Iron, знаете. И има Redstone блок. Сега нека да направим нещо от Redstone блок. Примерно печка. Грамадна печка, в която да имаме животните. Така, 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 опа. Така и така. Обаче отдолу ще ни трябва камъка, който не спира да гори. Така, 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 така. И недърак. Да сложим малко недърак. Запалка. Оле-ле. Но това не гори. Паяк. И това е, ако искате да видите още такива някакви вълнуващи клипове, прочете на страницата ми и това беше всичко.